И още малко по изборната тематика. Масови смени в районната избирателна комисия Благоевград, забележете. Какво наложи близо 250 човека да бъдат сменени? Ще успеят ли да намерят нови и освен това да бъдат обучени? Затова ще си говорим сега в следващите малко на брой минути, но благодаря за участието на адвокат Мартин Босаров, председател на РИК Благоевград. Здравейте! Здравейте на вас и на зрителите на... Моля ви бързо да ни обясните за какво става въпрос. 250 човека е доста голяма бройка, бих казал аз. Какво налага тази смяна? Първо да уточня, че бройката нарасна и... Не ви чух, повторете, извинявайте, не се чува в ефир. Колко е нараснала бройката? До 380 човека тази сутрин в 9.00. Страхотно. Какви така че към настоящия момент... Причините, моето лично обяснение е, че при подаване на списъците са подадени произволни имена. Сега с наближаването на изборния ден партиите са послушали съответно желаещите да произведат реално изборния ден и се налага да подадат новите имена на тези, които реално ще участват в изборите като членове на секционни комисии. Добре, а от тук нататък време за обучение ще има ли достатъчно? За съжаление, обученията вече текат в нашия изборен район, тъй като имаме 14 общини. В 4 от тях обученията вече преминаха с вчерашна дата, а най-голямата община Благоевград сме предвидели в неделя на 2 юни да обучиме, като осъществиме 2 семинара, съответно в неделния ден. Надяваме се днес и утре, няма да излизаме в почивка, ако трябва ще работим до късно вечерта, да обработим всички тези около 400 предложения като лични данни и да могат да бъдат своевременно назначени, за да дойдат на обучение. Защото сами разбирате, че необучени членове в избори 2-1 с своята сложност, които те носят, предпоставят проблеми в изборния ден. Необходими ли са според вас, последен въпрос, законодателни промени, за да не се позволява в такъв вече късен етап на предизборната кампания, организацията на вота, да могат да се сменят ей така, без никакъв проблем, членове на СИК, на секционни избирателни комисии? Знаете ли, на който момент е точно, че е необходимо да преценим по различен начин организацията на изборите и най-накрая народните представители, които ще бъдат там в парламента, да решат да има назначена изборна администрация, която да е постоянна и всъщност да отговаря за различните видове избори. Тогава няма да го има този проблем с текучество, няма да има проблема с смени. Трябва да организираме според мен изборите по нов начин, що се отнася до администрацията, която ги произвежда. Благодаря ви много за това включване. Адвокат Мартин Босаров, председател на РИК Благоевград, в ефира на Твоя ден. Продължаваме да следим какво е положението там по отношение на тези смени, които от 250 човека вече са станали 380, каза адвокат Босаров. Новините сега.